Весели мелодии. Пица Риба. Пица Риба. Пица Риба. Всички в пицарията на Спиди елате. Взимайте, приятели, очаквам ви тук. И аз ще донасита пица с много салати. Само да не кажат ми тумбаците пук. Пица Риба. Пица Риба. Знам какво харесвате, добре съм проучил. Готов съм да посрещна всеки шантав каприз. А в кухнята помага братовчедът Густаво. Приема той поръчки с елегантен сервиз. За вас направих уебсайт, поръчвайте за вкъщи. От вашия компютър дъжд от пици вали. Когато става бавно и връзката е лоша, елате в ресторанта и яще пици до зори. Не се бавете! Пицария! Пицария! Леле, това още ли зарежда, Густаво? Си, 88%. О, ето тръгна. Почти зареди. Чакай, сега пак ли заби? Густаво, ти на маймуна ли ме правиш? Каза, че разбираш от компютри. Пицария! Не, казах, че имам компютър. Пицария! О, готово! Зареди! Пицария! Казах ти, че го мога. Пицария! Написал си го грешно. Пибарица. Какво е пиба? Пиш пицария! Не и според твоя уебсайт. От мен ли бягаш? Бягаш от мен? Аз съм Спиди Гонсалес. Не ме ли знаеш? Аз съм най-бързия на света.